Съвет от твой ангел-пазител. Избери един от 3 варианта. Първия вариант, втория вариант и третия вариант. Първия вариант. Давай напред. Каквото мислиш и каквото правиш, всичко е много точно, много правилно и продължавай така. Втория вариант. Не забрави, че в живота трябва да има баланс. Не само да даваш, но и получаваш. Не само получаваш, но и даваш. С каквото ти помагат хората, каквото ти дават, трябва да отговаряш същото. И третия вариант. Възнагради се. Си направил достатъчно за теб и за другите. Си направил голяма работа, си свършил каквото трябвало да свършиш и сега време да починеш и да се възнаградиш за твоите усилия.